Ако няма да оставиш сърце за този герой, по-добре не превъртай надолу. Казвам се Мигел. Пожарникар съм от 9 години. Видял съм пламъци, рухнали покриви, отчаяни викове. Но днес нещо се пречупи в мен. Борихме се с пожар в планината повече от 10 часа. Дим, жега, вятър, ад. И тогава стара къща. Срутва се пред очите ми. Вътре баба в инвалидна количка. До нея 2 малки внучета, хванали се за роклята й. Тя не се молеше за себе си. Тя извика само: "Спасете първо внуците ми." Грабнах ги. Бягах, падах, молех се. Успях. Те са живи. Но когато се върнах за нея, къщата вече беше огън. Тя избра да обича, до край. Сега стоя тук, сред пепелта. Очите ми парят, не само от дима, а защото видях какво значи жертва. И се питам: Господи, има ли по-голяма любов от тази? Бог казва: любов, както се нарича, се отнася до привързаност, която е чиста и без недостатък, където използваш сърцето си, за да обичаш, да чувстваш и да проявяваш внимание. В любовта няма условия, няма бариери и няма разстояние. В любовта няма подозрение, няма измама и няма лукавство. В любовта няма търговия и примеси. Аз не искам медали, не искам статии, искам само едно. Ако вярвате, че любовта все още съществува, моля, оставете съобщение или напишете "Амин" в коментарите. Това ще докосне всички нас, тези, които сме в огъня. Ще ви донесем послание на надежда.